Швейцария, България е нашата страна. Къде са нашите българи, майче по света? Кога ще дойде времето, когато ще се върнем? И никой от България няма и да мръдне. Принудени избягахме от собствената си държава. Оплюват се и бият се, за да не изтърват хляба. Ще дойдат времена, когато и ние ще се върнем. И от майка България няма и да мръднем. Няма и да мръднем.